Здравейте, гайс! Днес сме 11 април и отиваме на втория ни workshop. Първо на workshop поиграхме на виртуален пинг-понг между двете устройства, а след това Рая откри, че сензора за светлина отчита светлина. Вау! И аз се очудих. В почивката намерихме приятели, които дори бяха дружелюбни. Ани се опита да ги използва за вечеря, но опитът й беше неуспешен, а по път на обратно... След общителната почивка се захванахме отново с роботите, като някои си вършиха работата, а други не опитваха. След това имаше агресия, след това любов, а при други ситуацията отново не беше хумористична. В следващата почивка някои се криха от дъжда, а други... Поне направих кардиото. А другата група какво правеха? Ами, те си правеха кардиото, но и... Право ще да